Спомнете си за времето, когато сте почувствали нещо преди да се случи, сякаш сте имали достъп до мистериозна магическа сила. Това е вашето енергийно поле, което работи зад кулисите. Всички ние носим този потенциал, но малко от нас разбират значението му досега. Това енергийно поле е сърцевината на вашето съществуване, засягащо всяка област от живота ви. Това е невидимата нишка, която тъче вашите мисли, емоции и физическо благополучие. И все пак повечето от нас преминават през живота, без да осъзнават дълбокото му въздействие, оставяйки потенциала си неизползван. Представете си, ако можете да впрегнете тази енергия, насочвайки я, за да създадете живота, който желаете. Какво ще стане, ако можете да изчистите блокажите, които ви спират, и да приведете енергията си в съответствие с целите си? Това не е само пожелателно мислене, това е практическо умение, което можете да развиете. Докато отключваме вашия скрит потенциал, нека изследваме един завладяващ аспект от вашето същество. Знаете ли, че тялото ви е заобиколено от невидимо енергийно поле, което отразява най-вътрешното ви състояние? Тази електромагнитна аура съдържа ключа към разбирането на вашето физическо, емоционално и духовно благополучие. Човешкото енергийно поле, често наричано аура, е сложна система, която се простира отвъд нашите физически тела. Това не е просто концепция на новото време, тя се корени в научното разбиране на нашите електромагнитни свойства. Това енергийно поле е съставено от 7 отделни слоя, всеки от които съответства на различен аспект от нашето същество и е в съответствие с 7-те чакри. Представете си аурата си като жизнен, многопластов пашкул от енергия около вас. Най-вътрешният слой, най-близо до вашето физическо тяло, е етерното тяло. Този слой е свързан с вашата коренна чакра и е дълбоко свързан с вашето физическо здраве и жизненост. Докато се движим навън, ние срещаме емоционалното тяло, което отразява вашите чувства и е свързано с вашата сакрална чакра. Менталното тяло, свързано с вашата чакра на слънчевия сплит, съдържа вашите мисли и вярвания. Придвижвайки се по-нататък, намираме астралното тяло, което е свързано с вашата сърдечна чакра и управлява вашите взаимоотношения и способността ви за любов. Етерното тяло на шаблона изразява вашата уникална личност и е свързано с чакрата на гърлото. Небесното тяло, свързано с чакрата на третото ви око, е мястото, където се намира вашата висша интуиция. И накрая, най-външният слой е каузалното тяло, свързано с вашата коронна чакра, което съдържа информация за пътуването на вашата душа. Разбирането на тези слоеве на вашето енергийно поле е от решаващо значение за личната трансформация. Това е като да имате карта на вашия вътрешен пейзаж, която ви показва къде може да има потенциални блокажи или дисбаланси. Когато вашето енергийно поле е балансирано и жизнено, то излъчва ярка, обширна аура. Това балансирано състояние отразява добро здраве, емоционална стабилност и духовно изравняване. От друга страна, нездравословен или стресиран индивид често има тъпо, ограничено аурично поле. Това стесняване може да се прояви като физически заболявания, емоционален стрес или духовно прекъсване на връзката чрез осъзнаване на вашето енергийно поле. Получавате ценна представа за области от живота си, които може да се нуждаят от внимание или изцеление. На интензитета на вашето аурично поле е пряко отражение на вашия вътрешен свят. Вашите вярвания, емоции и неразрешени травми оставят своя отпечатък върху вашето енергийно поле. Ето защо практики като медитация и внимание са толкова мощни. Те ви помагат да се настроите по-добре към енергията си, като ви позволяват да идентифицирате и адресирате всички дисбаланси. И не забравяйте, че енергията тече там, където отива вниманието, но като се съсредоточите върху положителните мисли и емоции, можете активно да подобрите духовната си енергия и цялостното си благосъстояние. Тук не става дума само за това да се чувствате добре. Става въпрос за създаване на резонансно поле, което привлича положителни преживявания и възможности в живота ви. Древните практики като йога и тайчи отдавна признават важността на балансирането на енергийното поле. Тези дисциплини предлагат практически инструменти за свързване на физическите и духовните аспекти на вашето същество. Като се занимавате с тези практики, можете да се научите да усещате и влияете на собственото си енергийно поле,
насърчавайки изцелението и привеждането в съответствие с истинската ви същност. Разбирането на вашето енергийно поле е първата стъпка към лична трансформация. Той осигурява рамка за себеоткриване и растеж, позволявайки ви да се докоснете до ресурси, за които може би не сте подозирали, че съществуват във вас. Когато станете по-наясно с вашето енергийно поле, ще започнете да забелязвате фини промени във вашето възприятие и преживявания. Когато се настроите към своето енергийно поле, може да забележите нещо неочаквано. Ами ако самите препятствия, които ви спират, не са външни обстоятелства, но вътрешни енергийни блокажи, които несъзнателно сте създали. Тези скрити виновници може да са ключът към отключването на пълния ви потенциал. Вашето енергийно поле е деликатна екосистема, постоянно повлияна от вашите мисли, емоции и преживявания. Точно както една река може да бъде преградена от отломки, вашият енергиен поток може да бъде възпрепятстван от различни фактори. Стресът, негативните емоции и неразрешените травми действат като енергийни язовири, предотвратявайки свободния поток на вашата жизнена сила. Представете си енергията си като жизнен поток, предназначен да тече свободно през тялото ви и отвъд него. Сега си представете въздействието на стресиращ работен ден, продължителен спор с любим човек или стара рана, която никога не сте излекували напълно. Всяко от тези преживявания може да създаде блокада, забавяйки или дори спирайки потока на вашата енергия. Тези блокажи се проявяват по различни начини. Може да се чувствате постоянно уморени, емоционално изтощени или заклещени в повтарящи се негативни мисловни модели. Физически симптоми като главоболие, храносмилателни проблеми или необяснима болка също могат да бъдат признаци на енергийни блокажи. Още по-фините индикатори включват липса на мотивация, затруднено концентриране или общо усещане за откъсване от истинската ви същност. Разбирането на тези блокажи е от решаващо значение за вашия личен растеж и благополучие. Те действат като невидими бариери, които ви пречат да разгърнете пълния си потенциал. Все едно да се опитваш да караш кола с включена ръчна спирачка. Може да продължите напред, но изразходвате много повече енергия от необходимото и не стигате много далеч. Интензитетът на вашето аурично поле е отражение на вашия вътрешен свят. Когато носите неразрешени емоции или ограничаващи вярвания, те хвърлят сянка върху вашето енергийно поле. Тази сянка не засяга само вас. Вътрешно влияе върху начина, по който взаимодействате с света около вас. Може да откриете, че привличате ситуации, които засилват вашите блокажи, създавайки цикъл, който е трудно да се прекъсне. Въпреки това има добри новини. Фокусирайки се върху тук и сега, можем да се откажем от притесненията за миналото или бъдещето и да прегърнем напълно красотата на настоящето. Това внимание е първата стъпка в идентифицирането и справянето с вашите енергийни блокажи. Когато станете по-наясно с енергията си, ще започнете да забелязвате модели и области на съпротива в себе си. Техниките за духовно изчистване могат да бъдат мощни инструменти за премахване на тези негативни енергии и насърчаване на изцелението. Методи като медитация, визуализация и прочистване на чакрите могат да помогнат за възстановяване на енергийния ви баланс. Тези практики не са само за това да се чувствате добре в момента, те са за създаване на трайна промяна във вашето енергийно поле. Когато сме в поток, поддържаме здравословен баланс между разширяване и свиване и активиране, правене и възприемчивост, съществуване, позволяване. Този баланс е ключов за поддържане на жизнено, неблокирано енергийно поле. Става дума за намиране на хармония между действие и почивка, между даване и получаване. Идентифицирането и справянето с вашите енергийни блокажи е като разчистване на пътя, по който една река да тече свободно. Когато премахнете тези препятствия, вероятно ще изпитате усещане за лекота, повишена жизненост и по-голяма яснота на целта. Може да откриете, че ситуации, които някога са изглеждали предизвикателни, сега протичат по-лесно и изведнъж се появяват възможности, които не сте забелязвали преди. Не забравяйте, че този процес не е за съвършенство, а за напредък и самосъзнание. Всяка стъпка, която предприемате, за да изчистите енергийните си блокажи, е стъпка към живеене на по-автентичен, овластен живот.
Вие не просто премахвате пречките, вие създавате пространство за поява на нови възможности. Сега, когато сте създали пространство за нови възможности, какво ще стане, ако ключът към отключването на пълния ви потенциал беше толкова прост, колкото дишането? Представете си, ако няколко минути съсредоточено дишане биха могли драматично да изместят цялото ви енергийно поле, разтваряйки стреса и повишавайки издръжливостта ви. Древната практика на пранаяма крие тайни, които съвременната наука едва започва да разкрива. В основата си пранаяма е съзнателният контрол на дишането. Тази практика, дълбоко вкоренена в традициите на йога и медитация, предлага мощен инструмент за отблокиране и пренастройване на вашите чакри. Чрез манипулиране на потока на дишане можете директно да повлияете на енергийните центрове на тялото си, насърчавайки баланса и хармонията в цялото ви същество. Красотата на пранаяма се крие в нейната простота и достъпност. Не се нуждаете от специално оборудване или специално място за практикуване. Всичко, от което се нуждаете, е дъхът ви и няколко момента съсредоточено внимание. Това го прави идеална техника за управление на енергията в нашия забързан модерен живот. Нека разгледаме едно просто дихателно упражнение, което можете да опитате точно сега. Намерете удобна позиция, седнала или легнала. Затворете очи и отделете малко време, за да забележите естествения си дъх. Сега започнете да задълбочавате дъха си. Вдишайте бавно през носа, като броите до 4, усещайки как коремът ви се разширява. Задръжте този дъх за кратък момент, след това издишайте бавно през устата, като броите до 6. Докато издишвате, представете си как освобождавате напрежението или отрицателната енергия от тялото си. Тази проста техника, известна като диафрагмено дишане, може да има дълбок ефект върху вашето енергийно поле. Чрез удължаване на издишването, вие активирате парасимпатиковата нервна система, която е отговорна за почивката на тялото и храносмилателната реакция. Това помага да успокоите ума си, да намалите стреса и да увеличите общото чувство за благополучие. Пранаяма е само един аспект от по-широк набор от практики, които могат да помогнат за отблокирането и пренастройването на вашите енергийни центрове. Медитацията и вниманието също играят решаваща роля в този процес. Тези практики ви насърчават да осъзнаете вашите мисли, емоции и телесни усещания без осъждане. Това осъзнаване е първата стъпка в идентифицирането и освобождаването на енергийните блокажи. По-специално вниманието може да бъде мощен инструмент за управление на енергията. Като насочите вниманието си към настоящия момент, можете да прекъснете моделите на негативно мислене, които често допринасят за енергийни блокажи. Тази практика ви помага да култивирате чувство за вътрешен мир и яснота, позволявайки на енергията ви да тече по-свободно. Като включите тези практики в ежедневието си, може да започнете да забелязвате фини промени в енергията си. Може да откриете, че сте по-устойчиви на стрес или че сте в състояние да се възстановите по-бързо от предизвикателни ситуации. Тази повишена емоционална устойчивост е пряк резултат от подобрения енергиен поток в тялото ви. Ползите от тези практики се простират отвъд емоционалното благополучие. Редовното практикуване на пранаяма, медитация и внимание може да доведе до значителни подобрения и в физическото здраве. Много практикуващи съобщават за понижено кръвно налягане, подобрена имунна функция и по-добро качество на съня. Тези физически ползи са тясно свързани с намаляването на стреса и насърчаването на цялостния енергиен баланс. Важно е да запомните, че деблокирането на вашите енергийни центрове не е еднократно събитие, но постоянен процес, точно както не бихте очаквали да станете във форма след една тренировка. Не трябва да очаквате незабавни резултати от тези практики. Последователността е ключова. Дори няколко минути практика всеки ден може да доведе до дълбоки промени с течение на времето. Докато продължавате да изследвате тези техники, може да откриете, че различни практики резонират с вас по различно време. Някои дни енергичната практика на пранаяма може да е точно това, от което се нуждаете, за да увеличите енергията си. В други дни нежната медитация на вниманието може да е по-подходяща за успокояване и центриране на вашето енергийно поле. Докато прецизирате енергийните си практики, може да забележите фини промени в ежедневието си.
Но замислили ли сте се някога, че тези промени могат да бъдат нещо повече от лични? Ами ако мислите ви буквално променят физическата ви реалност, влияят на здравето ви и дори на събитията, които се развиват около вас. Това не е просто фантастична идея. Това е концепция, вкоренена както в древната мъдрост, така и в съвременното научно разбиране. Взаимосвързаността на нашите енергийни полета е очарователен аспект от нашето съществуване. Вашата физическа, емоционална, умствена и духовна енергия не са отделни единици. Те са сложно изтъкани заедно, образувайки сложна мрежа, която се простира отвъд вашето физическо тяло. Тази мрежа не засяга само вас. Тя се разпростира в света около вас, като влияе и се влияе от енергиите на другите и вашата среда. Мислете за своето енергийно поле като за вибриращ, постоянно променящ се гоблен. Всяка мисъл, емоция и опит добавят нова нишка, променяйки цялостния модел. Положителните мисли и емоции създават ярки, хармонични модели, докато отрицателните могат да създадат противоречиви области. Това не е просто метафора. Това е отражение на действителните честоти, които вашето енергийно поле излъчва. Изследванията на Института по енергетика подкрепят тази идея, заявявайки, че всяка мисъл, която мислите, изпраща вълни в енергийното поле, влияйки върху хода на събитията по начини, които не винаги могат да бъдат очевидни. Това означава, че мислите, които имате, дори мимолетни, имат осезаемо въздействие върху вашата реалност. Концепцията за вибрационна енергия предполага, че всичко във Вселената, включително нашите мисли и емоции, вибрира на определени честоти. По-високите вибрации са свързани с положителни състояния като любов, радост и мир, докато по-ниските вибрации съответстват на страх, гняв и отчаяние. Като съзнателно избирате мисли и емоции, които вибрират на по-високи честоти, можете буквално да повишите вибрациите на цялото си енергийно поле. Това разбиране разкрива невероятни възможности за лична трансформация. Ако вашите мисли и емоции оформят вашето енергийно поле и вашето енергийно поле влияе върху вашата реалност, тогава като промените вътрешния си свят, можете да промените външните си обстоятелства. Това е дълбоко осъзнаване. Имате силата да прекроите живота си отвътре навън. Законът за привличането действа на този принцип. Това предполага, че подобното се привлича като в сферата на енергията. Като приведете енергията си в съответствие с положителни мисли и емоции, вие привличате подобни енергии и резултати в живота. Не става въпрос за пожелателно мислене, става въпрос за създаване на резонансно поле, което естествено привлича преживявания, които съответстват на вашата енергия. Но последиците отиват дори по-далеч. Взаимосвързаността на всички същества и Вселената означава, че вашето индивидуално енергийно поле е част от по-голяма, обединена енергийна система. Вашите мисли и емоции не само ви влияят, те допринасят за колективната енергия на човечеството и планетата. Това разбиране носи със себе си чувство за отговорност и овластяване. Вашата енергия има значение не само за собствения ви живот, но и за света като цяло. Тази концепция за съзнание за единство ни кани да разгледаме как нашата лична енергийна работа може да допринесе за глобалното изцеление и хармония. Докато работите върху балансирането и издигането на собствената си енергия, вие също допринасяте за издигането на колективното енергийно поле. Това е красиво напомняне за нашата взаимосвързаност и силата на индивидуалното действие. Разбирането на тази взаимосвързана мрежа от енергия може дълбоко да повлияе на начина, по който подхождате към вашето здраве, взаимоотношения и лични цели. Като осъзнавате, че вашите мисли и емоции имат пряк ефект върху вашето физическо благополучие, можете да използвате това знание, за да поддържате здравето си, култивирайки положителни емоции. И мислите не са само за това да се чувствате добре, а за създаване на енергийна среда, която поддържа физическото изцеление и жизненост. Във вашите взаимоотношения това разбиране може да доведе до по-голяма емпатия и състрадание. Признаването, че енергийното поле на всеки се влияе от неговите мисли, преживявания и емоции, може да ви помогне да подходите към конфликтите с повече разбиране. Той също така подчертава колко е важно да се обграждате с положителни влияния, тъй като енергиите на хората около вас могат да повлияят на собственото ви поле.
Докато се ориентираме в сложността на нашите енергийни връзки с другите, изниква належащ въпрос. В един свят на постоянен технологичен напредък, може ли решенията на нашите най-широко разпространени проблеми, стрес, безпокойство и прекъсване, всъщност да бъдат намерени в практики, които предшестват нашата дигитална ера? Отговорът може да ви изненада. Древната мъдрост, отдавна пренебрегвана в нашия забързан модерен свят, притежава мощни ключове за отключване на пълния ни потенциал и справяне с предизвикателствата, пред които сме изправени днес. Йога, тай чи и внимание не са просто реликви от миналото. Те са изпитани във времето решения, които са доказали своята стойност през вековете. Тези практики, вкоренени в древни традиции, предлагат фарна надежда в нашия изпълнен със стрес свят. Те предоставят практични, достъпни инструменти за управление на самите проблеми, пред които сме изправени. Чума за съвременното ни съществуване. Помислете за йога, например. Тази древна практика не е само за гъвкавост или физическа годност. Това е холистичен подход към благосъстоянието, който интегрира тялото, ума и духа. Чрез комбинация от физически пози, дихателни упражнения и медитация, йога предлага цялостна система за намаляване на стреса, повишаване на самосъзнанието и насърчаване на цялостното здраве. В нашия свят на постоянна стимулация и дигитално претоварване, йога предоставя много необходимата възможност да се откъснем от външните разсейвания и да се свържем отново с вътрешната си същност. Тай чи, често описван като медитация в движение, предлага друг мощен антидот на съвременния стрес. Това нежно китайско бойно изкуство съчетава бавни, грациозни движения с дълбоко дишане и умствен фокус. Това е практика, която култивира баланс не само физически, но и емоционално и психически. В свят, в който често бързаме от една задача към друга, тай чи ни учи на стойността на бавността и преднамереността. Напомня ни, че понякога най-ефективният начин да продължим напред е да забавим темпото. Внимателността, може би най-широко възприетата от тези древни практики в съвременните времена, предлага прост, но дълбок начин за борба с безпокойството и стреса. В основата си вниманието е пълното присъствие в момента, без осъждане. Тази практика, която има корени в будистката медитация, е научно доказано, че намалява стреса, подобрява емоционалната регулация и подобрява цялостното благосъстояние. В нашата епоха на постоянно разсейване и многозадачност, способността да се фокусирате върху настоящия момент е суперсила. Тези древни практики не са просто техники за добро усещане, те са подкрепени от съвременни научни изследвания. Проучванията показват, че редовното практикуване на йога, тай чи и вниманието може да доведе до измерими промени в мозъчната структура и функция. Тези промени са свързани с подобрена умствена яснота, емоционална устойчивост и цялостно благосъстояние. Това е красив пример за това как древната мъдрост и съвременната наука могат да се слеят, предлагайки ни мощни инструменти за лична трансформация. Но ползите от тези практики се простират отвъд индивидуалното благополучие. Те предлагат път към по-голяма връзка с себе си, с другите и със света около нас. В едно общество, което често се чувства фрагментирано и несвързано, тези практики ни напомнят за нашата фундаментална взаимосвързаност. Те ни учат да култивираме състрадание не само към другите, но и към себе си. Красотата на тези древни практики се крие в тяхната простота и достъпност. Не се нуждаете от скъпо оборудване или членство в фитнес зала, за да практикувате йога или внимание. Това са инструменти, които са винаги на ваше разположение. Независимо дали седите на бюрото си, стоите на опашка в магазина за хранителни стоки или лежите в леглото вечер. Те предлагат начин да се възползвате от вътрешните си ресурси по всяко време и навсякъде. Включването на тези практики в ежедневието ви не изисква цялостна промяна на начина ви на живот, дори малки последователни усилия могат да доведат до значителни резултати, няколко минути внимателно дишане сутрин, кратка последователност от йога по време на обедната почивка или практика на тай чи в вечерта може да създаде вълни от положителна промяна през целия ви ден. Докато изследвате тези древни практики, може да откриете, че те предлагат повече от просто облегчаване на стреса или подобрена гъвкавост. Те осигуряват път към по-балансиран, хармоничен начин на живот.
Те ни приканват да забавим темпото, да дишаме дълбоко, да се движим с намерение и да култивираме осъзнатост. По този начин те предлагат мощен антидот срещу френетичното темпо и несвързаността на съвременния живот. Докато прегръщаме тези древни традиции на мъдростта, възниква един очарователен въпрос. Как съвременната наука гледа на тези основани на енергия практики? Последните проучвания разкриват неочаквани връзки между енергийните полета на нашето тяло и цялостното ни здраве, предизвиквайки дългогодишните вярвания за природата на лечението. Могат ли тези открития да революционизират начина, по който подхождаме към здравето? Пресечната точка на древните лечебни практики и съвременните научни изследвания отваря нови граници в нашето разбиране за човешкото здраве и благополучие. Докато скептиците може да отхвърлят енергийното лечение като псевдонаука, все повече доказателства предполагат, че тези практики може да имат повече заслуги, отколкото се смяташе досега. Един от най-завладяващите аспекти на тази нововъзникваща област е осезаемото въздействие, което техниките за енергийно лечение могат да имат както върху физическото, така и върху емоционалното благополучие. Скорошно проучване установи, че впечатляващите 78% от участниците съобщават за намалени нива на стрес и подобрено цялостно благосъстояние след участие в практики за енергийно лечение. Това не е само въпрос на това да се чувстваме по-добре, а за измерими промени в нашите тела и умове. Вземете, например, практиката на рейки. Тази японска техника за намаляване на стреса и релаксация отдавна е рекламирана със своите лечебни свойства. Сега научните изследвания започват да подкрепят тези твърдения. Проучванията показват, че рейки може значително да подобри както физическото, така и емоционалното благосъстояние чрез справяне с блокажи и дисбаланси в енергийното поле на тялото. Но не само рейки получава научно утвърждаване. Акупунктурата, крайъгълен камък на традиционната китайска медицина, е била обект на множество изследвания през последните години. Резултатите са обещаващи, като изследванията показват, че акупунктурата може да бъде ефективна при лечение на различни състояния, от хронична болка до тревожност и депресия. Може би една от най-интригуващите области на изследване е потенциалът за енергийно лечение да допълва конвенционалните медицински лечения. Проучване на пациенти с рак, подложени на лечение, установи, че тези, които са получили енергийно изцеление, съобщават за намалени нива на болка и подобрено качество на живот. Това предполага, че енергийното лечение може да играе ценна роля в интегративната медицина, работейки заедно с традиционните лечения за подобряване на цялостната грижа за пациентите. Но как точно работи енергийното лечение? Докато пълните механизми все още се изследват, някои учени предполагат, че тези техники могат да взаимодействат с електромагнитното поле на тялото. Смята се, че това поле, генерирано от електрическата активност на нашите клетки, играе решаваща роля за цялостното ни здраве и благополучие. Интересното е, че някои изследователи дори предполагат, че това електромагнитно поле може да е свързано с самото съзнание. Теорията на Джо Макфадън твърди, че съзнанието всъщност е електромагнитното поле на мозъка. Ако това е вярно, това може да има дълбоки последици за разбирането ни за енергийното лечение и потенциалното му въздействие върху нашите умствени и емоционални състояния. Вибрационната енергия, свързана с нашите мисли и емоции, е друга област на нарастващ интерес. Изследванията показват, че положителните емоции са свързани с по-високите вибрационни честоти, докато отрицателните емоции са свързани с по-ниските честоти. Това придава научна подкрепа на вековната мъдрост, че енергията тече там, където отива вниманието. Като се фокусираме върху положителните мисли и емоции, можем да повлияем на нашето енергийно поле по начини, които насърчават изцелението и благосъстоянието. Важно е да се отбележи, че макар тези открития да са вълнуващи, енергийното лечение не трябва да се разглежда като заместител на конвенционалните медицински грижи. Вместо това може да бъде мощен допълващ подход, работещ в хармония с традиционните лечения за насърчаване на цялостното здраве и уелнес. Докато продължаваме да изследваме науката зад енергийното лечение, ние разкриваме нови възможности за холистично здравеопазване. Тези практики, веднъж отхвърлени като маргинални или ненаучни,
получават признание като ценни инструменти за насърчаване на физическо, емоционално и духовно благополучие. Като преодоляваме пропастта между древната мъдрост и съвременната наука, ние откриваме нови пътища за изцеление и личностно израстване. Докато разкриваме науката зад енергийното лечение, се появява още по-интригуваща възможност. Ами ако вашето енергийно поле е нещо повече от просто отражение на вашето благополучие, може ли да е ключът към активното оформяне на вашето бъдеще и проявяване на вашите желания? Тази концепция, често отхвърлена като пожелателно мислене, набира популярност както в духовните кръгове, така и в научните общности. Идеята за проявяване на вашите желания чрез енергийно подравняване не е просто модерна концепция от новото време. Вкоренено е в древните традиции на мъдростта, които отдавна признават силата на нашите мисли и намерения да оформят нашата реалност. Но как работи това на практическо ниво? В основата си проявлението чрез енергийно подравняване е свързано с настройка на вибрационната честота на това, което искате. Всичко във Вселената, включително нашите мисли и емоции, вибрира на определени честоти. Когато приведем енергията си в съответствие с честотата на нашите желания, ние ставаме по-възприемчиви към възможности и преживявания, които съответстват на тази вибрация. Тук не става въпрос само за позитивно мислене. Въпреки че това със сигурност е част от него, става дума за разбиране и ефективно използване на вашата енергия. Визуализацията е мощен инструмент в този процес. Когато живо си представите, че вече сте постигнали целите си, вие не просто мечтаете, вие всъщност енергийно симулирате преживяването, създавайки резонанс с желания от вас резултат. Но само визуализирането не е достатъчно. За да проявите наистина желанията си, трябва да го комбинирате с настройка на намерение. Това е мястото, където практики като манифестационна медитация влизат в действие. Като фокусирате мислите и емоциите си върху целите си по време на медитация, вие повдигате вибрациите си и ги привеждате в съответствие по-тясно с това, което искате да привлечете. Благодарността е друга мощна практика за повишаване на вашата вибрационна честота. Когато култивирате чувство на признателност за това, което вече имате, създавате магнетична енергия, която привлича повече положителни преживявания. Това е красив цикъл. Колкото по-благодарен си, за толкова повече трябва да си благодарен. Утвържденията, когато се използват правилно, също могат да бъдат мощен инструмент за енергийно подреждане. Като редовно повтаряте положителни твърдения за себе си и вашите цели, вие програмирате подсъзнанието си и привеждате енергията си в съответствие с тези вярвания. Помнете, вашите мисли са архитектите на вашата реалност. Важно е обаче да разберете, че проявлението не е просто да седите и да чакате желанията ви магически да се появят. Законът за привличането гласи, че подобното привлича подобно, но това не означава, че можете просто да измислите своя път към успеха. Предприемането на вдъхновени действия е от съществено значение. Това означава да разделите целите си на управляеми задачи и последователно да се придвижвате към тях. Когато предприемете действия в съответствие с вашите желания, вие ще изпращате мощен сигнал до Вселената за вашия ангажимент. Вие не просто желаете промяна, вие участвате активно в създаването му. Тази комбинация от енергийно подравняване и вдъхновено действие е това, което наистина превръща вашите желания в реалност. Една практическа стратегия, която можете да започнете да използвате днес, е техниката 5 минути, 5 минути, 5 минути. Прекарайте 5 минути, визуализирайки целта си в ярки детайли. 5 минути, за да потвърдите способността си да я постигнете, и 5 минути в благодарност за това, което вече имате. Тази проста 15-минутна практика, изпълнявана последователно, може значително да измести енергията ви и да ускори процеса на проявление. Не забравяйте, че проявяването на желанията ви чрез енергийно подравняване е умение, което може да се развие с течение на времето. Като всяко умение, това изисква практика, търпение и постоянство. Може да не видите незабавни резултати, но с последователни усилия ще започнете да забелязвате фини промени в енергията и преживяванията си. Докато работите върху привеждането в съответствие на енергията си с желанията си, ще обърнете внимание на синхроничностите и възможностите, които започват да се появяват в живота ви. Това често са признаци, че сте на прав път,
Доверете се на процеса, останете фокусирани върху целите си и останете отворени за получаване по неочаквани начини. Въпреки че подравняването на вашата енергия може да отвори врати, истинското майсторство се крие в изненадващ набор от умения. Ами ако овладяването на енергията ви беше толкова лесно, колкото да се научите да карате колело, представете си, че разполагате с практичен набор от инструменти, за да оформите вашата реалност, който просто чака да бъде разопакован. Тук не става въпрос за мистични сили или сложни ритуали, а за развиване на осезаемо умение, което можете да подобрите с течение на времето. Да овладееш енергията си е като да научиш всяко друго умение. Изисква търпение, практика и постоянство. Точно както не бихте очаквали да станете майстор-готвач след готвене на едно ястие, не трябва да очаквате мигновени резултати в енергийната работа. Ключът е последователност и желание за изследване и експериментиране. Първата стъпка в този практически подход е развиването на осъзнатост. Започнете като се настроите към вашето енергийно поле. Обърнете внимание на това как се чувствате през целия ден. Забележете фините промени в настроението си, нивото на бдителност и цялостното ви усещане за благополучие. Всичко това са показатели за вашето енергийно състояние. След като развиете това съзнание, можете да започнете съзнателно да манипулирате енергията си. Една проста техника е да използвате дъха си. Бавните вдишвания могат да ви помогнат да успокоите и центрирате енергията си, докато бързите, плитки вдишвания могат да ви енергизират и ободрят. Опитайте да експериментирате с различни модели на дишане и забележете как те влияят на вашата енергия. Визуализацията е друг мощен инструмент във вашия набор от инструменти за овладяване на енергията. Представете си енергията си като ярка, блестяща светлина, обграждаща тялото ви. Докато вдишвате, визуализирайте как тази светлина става по-ярка и по-жива. Докато издишвате, вижте каквато и да е отрицателна енергия или напрежение напуска тялото ви като тъмна мъгла. Физическото движение също е от решаващо значение за енергийната работа. Вашето тяло и вашето енергийно поле са тясно свързани. Прости упражнения като стречинг, йога или дори танци могат да помогнат за преместване на застоялата енергия и насърчаване на здравословен поток в цялата ви система. Емоцията е ключов компонент на вашето енергийно поле. Да се научите да управлявате емоционалното си състояние е основно умение за овладяване на енергията. Практикувайте да признавате емоциите си без осъждане. Не забравяйте, че емоциите са енергия в движение. Като им позволите да текат свободно, предотвратявате образуването на енергийни блокажи. Мислите също играят важна роля в оформянето на вашето енергийно поле. Обърнете внимание на мисловните си модели. Дали те са предимно положителни или отрицателни. Практикувайте да пренасочвате негативните мисли към по-положителни. Тук не става въпрос за отричане на реалността, а за избор къде да фокусирате умствената си енергия. Докато работите с тези техники, вероятно ще започнете да забелязвате промени в ежедневието си. Може да откриете, че се чувствате по-балансирани, по-устойчиви на стрес или по-в синхрон с интуицията си. Всичко това са признаци, че вашето енергийно владеене се подобрява. Не забравяйте, че овладяването на енергията не означава само да се чувствате добре, а да създавате осезаеми промени в живота си. Когато станете по-умели в управлението на енергията си, може да откриете, че сте по-способни да проявявате желанията си и да постигате целите си. Едно практическо упражнение, което можете да опитате, е проверката на енергията. Задайте напомняне на телефона си за пауза няколко пъти през деня. Когато изгасне, отделете малко време, за да се настроите към енергията си. Как се чувстваш, енергията ви е висока или ниска, разпръснат или съсредоточен? Като се регистрирате редовно, ще развиете по-задълбочено разбиране на вашите енергийни модели и как те се променят през деня. Другата техника е енергийното нулиране. Ако установите, че енергията ви е ниска или небалансирана, отделете няколко минути за нулиране. Намерете тихо място, затворете очи и поемете няколко дълбоки вдишвания. Представете си ярка пречистваща светлина, която ви облива, изчиствайки всяка отрицателна или застояла енергия. Докато отваряте очи, поставете ясно намерение за това как искате да се чувствате напред. Докато продължавате по това пътуване на овладяване на енергията,
Не забравяйте, че това е практика за цял живот. Винаги ще има нови дълбини за изследване, нови техники за учене и нови начини за прилагане на вашите умения. Подходете към него с любопитство и откритост и ще бъдете изумени от трансформациите, които можете да създадете в живота си. Енергията не е просто мистична концепция, тя е осезаема сила, която оформя нашата реалност. По време на това пътуване ние изследвахме как нашите мисли, емоции и действия създават енергийно поле, което влияе върху всеки аспект от живота ни. Силата да трансформирате живота си се крие във вас и чака да бъде овладяна. Не забравяйте, че овладяването на вашата енергия е умение, което всеки може да развие. Не изисква специални таланти или езотерични познания. Чрез прости практики като съзнателно дишане, визуализация и емоционално осъзнаване можете да започнете да оформяте своето енергийно поле и като разширение вашите житейски преживявания. Когато тръгнете по този път на овладяване на енергията, подходете към него с любопитство и търпение. Всяка малка стъпка, която предприемате, за да приведете енергията си в съответствие с желанията си, е стъпка към създаването на живота, който си представяте. Вашата енергия е вашата магия. Време е да го прегърнете и да отключите пълния си потенциал. Ако сте гледали до тук, бих искал да ви благодаря за вниманието и това завършва днешното видео. Вашият принос към този канал е жизнено важен. Ако сте намерили стойност в това съдържание и сте придобили нови прозрения, моля изразете подкрепата си, като харесате видеоклипа и оставите коментар. Ако не сте сигурни какво да коментирате, просто напишете 369, за да ме уведомите, че сте гледали до края. Не забравяйте да се абонирате за канала и да го споделите с семейството и приятелите си. Надявам се това съдържание да ви е харесало и горещо ви препоръчвам да гледате видеоклиповете, показани на екрана.